Над Черноморието облачността ще е променлива, ще духа слаб северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 18 и 28 градуса, на морската вода между 27 и 28. Вълнението на морето – 1 бал. В петък облачността ще е променлива, ще духа слаб северо-западен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 19 и 29 градуса, на морската вода – между 27 и 28. Вълнението на морето – 1 бал.